И здравейте, гамараци, аз съм Некс и днес продължаваме с втора част на Lego John Deere, който всъщност е машина за дървета. Не е такава, която реша, а тази, която ги вдига и ги слага в ремарке. Топ. Само истинските фермери ще ме разберат и да, това ще ми помогне, защото ще добавим повече реализми и повече неща към фермата ми за това, че така, че няма проблеми. Така. Взимаме две лего джанти. Сега го направих. Две лего джанти и две големи, не, две малки гуми. Са според мен. Бело млъкни. Да, според мен са тези двете малки гуми, защото големите някак да се побрадат, защото ще удрят и си спречкат. О. Наобратно си имали предвид, но що наобратно? Защото явно селскостопанските не могат да ги крафтнат някакъв друг начин. Точно един стоп трябва да има разлика. Я чекайте малко, геймърс. Малко бърках тук нещо. Сега ще си проличи. О, да. Обърках съм. Нема тук пише две еднакви. Две малки. Значи той съм си го набил правилно си бил. Така защо е? О! Не си. Добре, значи ти ще оставя. Аха. И това трябва да го направя втори път. Пак с такова шаси. С едно такова и с едно такова. Пак. С две малки гумички. Така, нека сложим последната малка. През последната си малка гума. Сега ще сложим тази. Тук. Слагаме си вече последната. Малка гумичка. По два пъти ще го направим. Явно си имат значение. Те са отпред. Той явим. Wait. Що не са го направили сега еднакви? Вече има гуми. Отзад са по-големите, но така след това като сме го направили. Тъй. Бела, моля те, мокни миличка. След това правим така обаче с по-големите. Бело, млъкни, моля ти се. И чак трябва да ги оставим ето тук отзад. Малко ще набия, кученци. Хубавото е, че това може да се регулира. Вижте. Да си прави 360. Топ. Следващото е нещо, което не съм го правил. Добре. В момента съм на 5 минути и сме на 30, половината инструкция в момента. Това го се знавам. Че трябва да се забървам.
Добре. Едно такова и едно такова. Сега, след това аз съм тук и там. Топ. Застана. Ето така. Има едно като цилиндърче. Сега ще го сложим тук. Чакай малко. Едно обратно. Добре, стана. Ето го малкото. Логам така. Ето колко ми е по-добре с очилата. Но са този голям пирон. Да, буквално смисъл това е пирон, че вижте. Ще сложим ето тази спиралка. И след нея ето така ще сложим това. И на отгоре слагам едно такова, което е кръставче. Добре. След това има една инструкция, която е 3. Тук едно малко такова, което трябва да мине от тук. Да стане. Едно такова трябва да стърчи. Добре, сега това ще го оставя тук настрани за момента. Не, така е. Мислех, че съм го объркал. Добре, така е било. Сега трябва ми една тройка, ето така, и сега трябва да го сложим тук и на половината трябва да се вкара. И вижте, в момента и това колело го мърдам специално заради това. Искам да видим крайния резултат. Специално заради вас ще го направим. Пак едно такова. Като при някой инструкция. Ето как става и значи са според мен няма какво да гадая. Това трябва да се сложи. Окей. Да, това може да се види от по-отблизък кадър как се върти. Да, това трябва да се върти. Въртя се с горното. И сега. Сега накрая. Как така? Какво е? С зръното коло напред. Добре. Ето така. Ето така трябва да се остави. Готово. Готови сме. Вижте, това може да го играе така. И това. Готино, че това е за вземане на дървета. Както казах, но по-дълго вече, защото по-късно че няма. Една тройка. После пак едно дълго и още една тройка. Така, малко червено. Защо казвам тройка? Тия правите жълтичките, защото ако имате Lego Technic, ние почките дългите, които са малко по-дебелките, като е на тази, например, колкото дупки има тук, например, тук са 3, ето това е равно на толкова. Значи това са 3 дупчици. Може би трета част? Не. Съзнай. Да. Чах. Това се заговорихме. Опа! Главата ми е нашамарят юбката. Добре. И според мен следващото трябва да го сложим на и другата страна. Малко изчака.
на втора такова. Трябва да се сложи едно пиронче. Трябва да се сложи. Аз съм изпуснал цяла страница пак. Но такова. Добре. Така. О. Честно дума, може да се малко някой да звъне, но няма да вдигам аз. Ако той да вдигам, не ме интересува. Накрая това ще добавим отдолу пирончето. И какво трябва да се добави? Ето това. Тази тройка. Йо. Според мен вече знам къде трябва да отиде. Братле. Тя е така. Вместо сме го правили обратно или грешно. Май всичкото. Някой от двете. Може би наобратно съм го правил. Не е грешно, но просто съм го завъртял без да искам. И това е добре. Това е така. И сега се слага за и тука. И what the fuck? Йо, може да видите това. Колко плавно става. И мога да си го снимам ръчно. Това е готино. Аз това е лошо отстрани. Сигурно има някакъв друг механизъм. Бело, млъкни! Млъкни! В момента този строеж. Млъкни! Бу! Тук няма да го строеш. Така, вече след като трябваше да чакам 20 часа за да се продължиш клипчето. Не, че ще вълнам, ча да го кажа. Защото ме ядосаха. Продължаваме с други неща. В момента това. Това е вече щипката. Това вече е щипката. Няма да ме извършиш, че това не е щипката. Първо взимаме това. Това и едно такова. Нека започваме. Първоначално взимаме едно такова. Не знам как се вижда на камерата. Слагаме този червен, който много обичам. В кавички, не много. Така, подвършвам тази инструкция. Вкарваме го това тук. Мага. И мисля да кажа, до тук беше втори епизод. В третия вече довършваме останалите 6-12%, не знам колко инструкции, но ги довършваме в следващия епизод и той ще бъде финалния и ще го направим в действие да работи. Goodbye, до след малко.